Скъпи приятели, миналата седмица вие избрахте операторът Григор Комицки за носител на наградата Бяла лястовица 2015. Той даде живота си, за да спаси момиче от удавяне. Влади Василев връчи от ваше име наградата на неговата съпруга и малкия му син. Скъпи приятели, намираме се в ателието на карикатуриста Чавдар Николов. Господин Николов, вие обявихте, че покрай нашия конкурс Златен скунк си Бяла лястовица на годината, вие имате изненада за нас. Каква е тя? Иван Искров, спечелилия конкурс Златен скунк, много често беше обект на моите творчески търсения, но сега покрай яснотата, че не е направил почти нищо за да надзирава какво се прави в КТБ, да съм направил някои рисунки на него и на оператора Григор Комицки, който спечели Бяла лястовица. Бре, може ли да ги видим? Назад, Моме Калино и прословутата песен и танц на Иван Искров с Цветан Василев. Наистина бях като дует, облечени в едни и същи ризи, с едни и същи панталони. Само не знам кинтите дали си им едни и същи, но от друга страна. Операторът Григор Комицки, негова памет. Посланието към семейството е да пазят паметта на такъв светъл човек, който даде нещо, което е невъобразимо за нашите разбирания днес. Даде живота си, да спаси живот. Меги, здравей и поздрави от господари на ефира. Зрителите на нашето предаване избраха Бяла лястовица на годината да е за Григор Комицки, за неговия изключителен подвиг и саможертва. Тази рисунка също е за вас. Благодаря ви, много, много хубава карикатура. Мамо, да се това, аз искам да дъх за Катлин. Хайде да си ги разминим тогава. Добре. Харесва ли ти тази рисунка? О, да. Близо година по-късно, какво се промени? Промени се възприятието на моя син, за което много ви благодаря, защото тая награда му помогна да промени собственото си виждане на тази ситуация. От една ситуация, в която той се чувстваше, че трябва да го обвинява за случилото се, се промени така, че той с усмивка и гордост прие това решение на баща си. Каква е снимачната площадка без Григор? Може би аз се чувствах много по-спокойна, когато той беше там, защото знаехме, че каквото и да става, той винаги ще спаси ситуацията. Разбрахме, че работите тук, в киноцентъра, снимате друг филм. Така, в един проект сме, един български нов сериал, който се стартира скоро. Мачо се снимаше, много му хареса. Ескъпи приятели, с семейството на носителят на Бяла лястовица на 2015 година, покойният оператор Григор Комицки, за господаря на ефира Влади Василев. Покланяме се пред подвига на Григор. Не са много хората, които биха дали живота си, за да спасят чужд. Примери като неговия ни носят надежда, че човещината все още съществува.